Знаете ли колко готино би било и колко освобождаващо за всички, ако разберем, че всичко, което ни се случва, всичко, с което се сблъскваме, всъщност е положително за нас и са неща, през които трябва да минем, за да станем човека, който винаги сме искали да бъдем. И все повече се замислям над темите, свързани с това, че хората сме такива, че винаги търсим оправданието навън и извън нас. И винаги търсим проблемите и причините за тия проблеми извън нас. А всъщност всяко едно нещо, което ни се случва, е наш урок. И е много освобождаващо, когато сам достигнеш до това и сам провидиш, че всъщност за да бъдеш човека, който си в момента, е трябвало да минеш през всички тия трудности, през които си минал. И които са ти се виждали като някакви огромни проблеми в живота ти. И които винаги си казвал само това да се реши и всичко ще ми е наред. Но всъщност живота е низ от падини и висини, така да се каже. И винаги когато решим някакъв проблем, или си мислим, че сме го решили, ако не сме достигнали до извода, че всъщност, ако не сме научили правилния урок, ние отново и отново се сблъскваме с този проблем и сякаш живота и съдбата ни сблъсква отново с едни и същи проблеми, едни и същи взаимоотношения, едни и същи страхове, всичко, с което не сме могли да се справим, а просто сме избягали от него, сякаш се връща отново и отново към нас. Това важи за абсолютно всичко. Дори и за хората, които казват, че не могат да попаднат на правилния човек в живота си, или пък, че имат някакви проблеми с близки, приятели, роднини, или пък с някакви неща, свързани с детето. Всъщност, причината за това е, че просто трябва да се справим по правилния начин с този проблем, а не да бягаме от него и да научим най-важното, да научим урока си. И исках да ви споделя всъщност един пример от моя опит, който е свързан точно с това. И то е, че дъщеря ми преди известно време, може би половин година, счупи лакътна става и се наложи да премине 2 операции. Може да си представите какъв шок е за един родител това нещо. А сега може да си представите и какъв шок е за майка като мен, която е доста свързана с дъщеря си. И освен това мога да кажа, че съм и доста протектив, така да се каже. И понеже живота те сблъсква с тия неща, докато не ги преодолееш с твоите страхове, всъщност детето, след като се възстанови, каза, че нищо друго няма да тренира, освен конна езда. Съответно, можете да си представите какъв урок това е за мен. Абсолютно на всяка една тренировка аз съм скована. Вече започвам да се отпускам. Но определено това е един урок, който трябва да науча. Да й делегирам по-голямо доверие и да я оставя сама да се сблъсква с уроците. Защото всъщност в живота няма да има този лукс на това майка и винаги да бъде там. Може да си представите колко ми коства това да гледам детето си и да оставя абсолютно целият контрол върху животното и върху нея на всяка една тренировка, но някак си го приемам като знак от съдбата и го приемам, че това е нещо, което ще ме направи мен по-силна. Ще се радвам да ми споделите, ако и вие имате някакви подобни разсъждения или пък подобни неща са ви се случвали, които да ви наведат на тази мисъл, че в живота, докато не се справим с нещо, ни го поднася, съдбата ни поднася същите проблеми многократно.